Отбор, в крайна сметка, макар и след дълго чакане, тя дойде и бе важна за завръщане в топ 6, така че към Бистрица и Филип Боков отново. Свикнали сме да говорим за подема след треньорска смяна. Явно в отбора на ЦСКА 1948 имаше такъв. Господин Илиев, поздравления за победата. Много дълго бе чакана тя от футболисти, ръководство, фенове. Вие също сте част от клуба от доста време като треньори на втори отбор, но с какво днес отбора ви бе по-добър и успя да обърне Локомотив София въпреки по-трудния старт на матча? Ами, поздравявам момчетата. Заслужено победихме и не само в този матч, и в предходните два матча показахме, че може да играем като отбор, може да сме дисциплинирани и да показваме едно по-добро ниво. Мисля, че така с повече работа, постоянство и желание, нещата и вярвам, че ще вървят към по-добро естество. Изненада ли ви Локомотив София с нещо, защото матча започна трудно? Със сигурност те искаха да спечели трите точки, за да се отдалечат от опасната зона на дъното в класирането. Все пак вие сте в доста по-добра позиция, но пък и при вас тегнеше тази липса на победа, за която стана въпрос. Не мисля, че в България може да се изненадаме кой знае с какво. По-скоро гола, който получихме, беше от наша грешка, най-вече като позициониране в халфовата и в защитната линия, но това е футбола. Има и много млади футболисти, които им трябва опит и такива матчове, за да трупат увереност и да надграждат, защото иначе ако не им се дава шанс, няма да грешат, но няма да търпят и развитие. Съответно и грешката, която допуснахме при гола, не бе единствената, имаше още такива, но затова сме ние като треньорски щаб тук, за да ги обсъждаме, за да работим върху тях и не само младите, но най-вече тях да ги свеждаме до минимум. Как се отрази силното представяне, най-вече през второто полувреме срещу Лудогорец, на тези млади момчета, за които отбелязахте, и може би оттам да дойде и тази увереност, че все пак те могат, вие като отбор можете? Ами да, със сигурност им повлияем така позитивно. Съгласен съм напълно с вас, че второто полувреме срещу Лудогорец ни беше по-добро от първото. Отдавам го на младостта и на това, че излизат все пак срещу един съперник като Лудогорец и може би е имало и доза така или преновитост, или притеснение. Точно това си казахме и в съблекаването, че независимо срещу кого излизаме, ние трябва просто да играем футбол и да се наслаждаваме на тази игра. Защото в крайна сметка това е идеята. Тези млади футболисти най-вече да изпитват удоволствие от футбол, а не да играем под някакво напрежение и със страх да не сгрешим. Няма такъв, който да не греши в футбола. Така че трябва да приемем всичко, да се научим да работим под напрежение и адреналин, защото той винаги ще присъства, независимо дали си на 20 или на 30. Ако го няма това, в един футболист тогава вече е лошо, защото безразличието на човека Хикс със сигурност не е нещо, което е приемливо, поне за мен. Благодаря. И аз ви благодаря.